Здравейте, царевични пръчици, фъстъци и лешници и добре дошли! Лоши филми. По принцип никой не говори за тях, по принцип така и трябва, обаче ние ще го направим. За науката. Чакай всъщност, това не е много подходящо. За науката. Стото отидохме до свещеното царство Илиенци в търсене на стари, изоставени и забравени дискове и да кажем, че може би се попрезапасихме. Как се чувстваш? Ужасно, ужасно. Това са 20 лева на вятъра, да носи струват. Да кажем, че ако стилът на днешното видео ви хареса, ще се базикаме с всички тези подобия на филми. Което ми напомня, смъжете харесване. Точно така, минимум 1000. 1000 иначе, Днешният екземпляр се нарича Феноменът. Едно момиче срещу жестокия свят. Чакай, момиче? Къде? Ето я. Но човек му трябва точно половин секунда, за да стигне до извода, че този филм е... вдъхновен от Кунг Фу Панда. Жал ме за милите баби, които са купили този филм вместо Кунг Фу Панда, нали, на внуците си. И преди да си кажете, Кики, добре бе, не мога да е толкова зле. Мисля, че имам камък в дупето. Хи-хи-хи. Да, има още много откъдето това дойде. Феноменът. Напълно обикновеният. Действието се развива в красивата и вълшебна долина на Пърхота, където живее Кейджи и нейният учител Пандата, който изглежда сякаш са ползвали 3D модел на коала и просто се отцветили като панда. Трябва да си много грациозна, като елегантен лебед. Движи се красиво и плавно. Така грациозна ли, учителю? Мога се затворени очи. Колко мило, ще нахрани дечицата. Малко по-късно мацката Кейджи чува, че принца свири и решава да се присъедини. Приятно ми е. Аз съм По. Какво? Аз съм По. Нали знаете кой друг се казва По? Кунг Фу Панда. Кунг Фу Панда се казва По. Случайност? Не мисля. Буквално не го мисля. Очевидно е напълно нарочно. Първо откраднаха идеята за Кунг Фу Панда, после откраднаха името По. Какво следва? Логото на Mortal Kombat? Добре, да не съм изненадан. Тук нашите герои отиват на място, наречено Бар за бава. След това по някаква причина принц По просто изнася като табуретка един от музикантите и се хваща с цялата компания да свирят на сцената. Това по някаква причина призовава живите мъртви и всички почват да се кефят. Това продължава неиронично едни много, много... много дълги 2 минути. Не звучи добре, не носи абсолютно нищо за историята. Обожавам го, обожавам го. Развали ми кефа! Връщай се веднага в двореца. После ще говорим. Какъв темерут? Хей! Ела тук! Ще те хвана! Не ме докосва! Изведнъж се появяват лоши, които отвличат нашия не панда принц По и гледаме бойна сцена между Кейджи и Елза от магазин за левче. Ще бъда честен, намирам за невероятно как не се оцелиха нито веднъж. Кейджи! Кейджи, спри! По нея! По нея! Кейджи! Кейджи, не! Кейджи! Елза печели битката и бяга и по чиста случайност и се закача чантичката за моста. Тук Кейджи запява тъжна песен за загубата на своя любим принц, с когото се познават от цели 5 минути. Здравейте, аз съм император. Е, къде отивате? Чакайте малко, очите ми са тук долу! Кейджи намира забравената чантичка, отваря я и вътре открива... гримове. Жените и техните гримове. Прав ли съм?
Ха, е, прав съм. Знаете, че съм прав. Изведнъж Елза и приятели се връщат, за да отмъстят на Кей Джи и да си вземат чантичката обратно, обаче Кей Джи прави това. Искаш ли си го, а? Добре, стига. Това са моите играчки! Тогава, ела да си поиграем. Окей, окей, не лоша екшен фраза, обаче мисля, че ще е по-добра, ако беше ей така. Това са моите парфюми! Тогава, ела да те пръсна. Подобрих го 200 пъти, няма защо. Перфектно, продължаваме. Ох, мисля, че имам камък в дупето. Да не бях махал тиксото, Защо махнах тиксото, така е по-добре. После ги нападат същите хора, плюс някакви стрелци. Но най-важното на тази сцена е, че чак сега разбираме, че пандата има расенган. Един много важен детайл, който още не съм ви казал за екипа на този филм. От кой е феноменът, Кики? Горе пише тук. От художниците на Шрек и История са кули, между другото. Качествено е. И ако сте като мен, и вие не вярвате. На официалния сайт на този филм, да, това нещо си има уебсайт, между другото има си уебсайт, са изредени доста важни имена. Този мъж е работил за Cartoon Network, този човек е работил по Шрек 2, Мадагаскар, През плета, този човек също е работил по Шрек, както и по Железния човек и Спайдермен, а пък този е правил История с пчели, История с акули, Планета на съкровищата, Новите дрехи на царя с Кускуламата, Херкулес, Чеканлител и Леле-Мале ужаднях направо. Много му дойде на момчето, напрегна се, да го изчакаме малко. Готов? Мерси много, да. Абе, какъв е този филм? Иначе сайта на филма е бомбастичен, има даже секция за отсветяване с невероятни висококачествени картинки. Добре, да, ужасни са. И като опитам да ги отворя, ми излиза, че страницата не съществува. Съдейки по всичко, което стана до сега, това май е за добро. Малко по-късно нашите герои откриват, че леговището на злодеите, които отвлякоха принц По, е скрито зад водопад. Я, почти Шрек. Те заловиха един наш приятел. Отиваме в замъка, за да го намерим. Не, лоша идея. Не трябва да ходите там. Трябва да го открием. Ами, добре. Значи, слушайте ме внимателно. Там е страшно, опасно. Те са повече и по-силни от вас. Просто нямате шанс да спасите приятеля си. Ама той принципно е голям пичага. А, що ме пичага, може. До преди секунда нищо му нямаш. Им чувство, че този филм просто са го направили и след това не са го гледали нито веднъж. Thank you. Много ти благодарим за помощта. Помощта ти наистина означава много за нас. След малко Кей Джи и пандата спасяват живота на императора и набиват някакви зли духове. Останете тук и не ставайте. А ние влизаме вътре. Чао, тъп, дедо! Спри да се чеплезиш. Разваляш хубавия филм. Имам специално отношение към кралските особи, принц По. Ти не си мой тип. Това ми напомня на нещо друго. Имам специално отношение към кралските особи, принц По. Ти не си мой тип. След като разбираме, че Елза от магазин за левче е отвлякла принц По, защото го обича, Кей Джи и пандата се промъкват в замъка, къщата, леговището. Там. Промъкват се там. Следва монтаж от най-различни зали в тази къща. Стая за измъчване. Разбираме, че този тарикат има щит през цялото време. Сребърна стая. Безсрамна кражба на логото на Mortal Kombat. И виждаме, че учителя панда явно борави с червени бакогани, за да изпрати духовете в измерението гибел. Да, не мога да го опиша по друг начин. Това е единственият начин. Златна стая. Как се казваш? Няма значение. Искаш ли нещо за свеждах? Толкова сте.
тогава му викам: абе, тия вафли хипермай ги развалиха! Не знам как този филм е стигнал до държави, доблажи и физически дискове, обаче да уважим гласовата актриса, понеже само една в целия филм. Не се заблуждавай. Той не е залък за твоята уста, селско девойче. Никога няма да бъде със стара чанта като теб. Право на български екип, че са стиснали зъби и просто са го направили. Дано са им платили. За край на филма имаме епична бойна сцена. Къде се взе това с ногтите? Не, зарежи, отказвам се. Не искам да знам. Вече не искам да знам. Достатъчно глупаци такива. Аз ли трябва да върша всичко? Не стига, че отделих време да ви разкажа супер яката си забавна история за Вафли Хипер, пък сега ме карате да се включвам в битката. Добре. Ще те пипна, малък, жалък. И доста си глупав. За първ път съм съгласен с пандата. То шеф, хем че е тъп, хем че няма нито една способност. Той е просто някакъв тип с каска и може би е ходил на танци в трети клас. Аз давам само 3 звезди, имаше твърде много и твърде малко ча-ча, нали ме разбират? Папа. Чао, чао! Барут! А, каква хубава случайност да са си оставили взривоопасните варели близо до прозорец. И така да е, нашите герои успяват безопасно да се измъкнат и експлозията е така добра да ги изчака преди да гръмне. После се завръщат при добрия дедо, който послушно ги чака на земята, както обеща. А, здрасти, деца! Иска ли някой от вас да ми дръпне просто да види какво ще стане? Успяхме! Благодаря ви, че ми върнахте сина. Винаги ще има специално място за вас в кралството. Принцът? Спасен. Кейджи? Влюбена. Растителност? Порасна от нищото. Хотел? Тривago. Кики? Все още никой не го спонсорира. Спокойно. Накрая завършваме с изпълнението им от по-рано и ето я любимата ми част. Целият филм. О, съжалявам. Той казва: о, съжалявам, защото знаят, че ни дължат извинения след всичко това. Те го знаят. Така че моят отговор на това е много мило, но не ви е много простено. Сега остана да направим само едно нещо. Ха! Кикито. Тотото. Кики, готов ли си? Да, учителю Куала. Аз не съм Куала. Да ти приличам на Куала? Ех, не става! Дай на мен! Но как го направихте, учителю? Истинската коала не си издава тайните. Но нали казахте, че не сте коала? Оценявам феномена с 1, имам камък в дупето от 10. Благодаря на всички, че гледахте. Дано новия стил ви хареса, кажете ми всичките си мнения в коментарите ви, понеже зависи от тях. Знам, че ми нямаше 2 месеца, но това не означава, че 2 месеца не ми липсвахте и че не бяха тежки 2 месеца. Леле, минаха матурите, как сте? Кажете ми, искам пълни апдейти, значи не сме си говорили 2 месеца, кажете ми в коментарите всичко за матурите. Как минаха, какво ви се падна, беше ли гадно, написахте ли всичко? Помните ли как ви казах, че искам котки, обаче нашите казаха, не, ще вземем куче и познайте какво си взехме.
Взехме си две котета. Едното се казва Марси от Марселин, кралицата на вампирите от време за приключения. И другото, много, много исках да се казва Гюнтер, обаче е женско, така че се казва Харли. Мама така каза, може би е кръстена на Харли Куин. Много се ги обичам, смятам да ги показвам в видеа много често, така че очаквайте две женски котки в произволни моменти. Тези два месеца много си мислех за, нали, за креативния процес, количество и качество, нали, кое е по-добре. Много се боря за това да има повече качество от всичко друго. И това ми излезе през носа малко и се надявам да не ми се сърдите за това. Но смятам да има видеа все пак, ако не веднъж седмично, то през седмица. И ако влезем в някакво готино темпо, може да се случи да е всяка седмица. Ще видим. Мерси на всички царевични пръчици, лешници и фъстъци, че гледаха това видео. Ще изписа членовете на екрана, които са по-малко от последните оцелели членове, защото всички се отказаха, защото меняваше 2 месеца, но моля ви се, членове, върнете се! Страхотни неща за членове, разни гафове и прочие. Накрая на това видео ще видите малко гафове, ще видите какво по принцип виждат членовете и на какви неща се кефят. Здраво ви хареса. И все пак на тези, които изтърпяха тези 2 месеца, благодаря от сърце. 5 от 5 звезди за вас. 5 от 5. Ако кихнахте по време на този клип, на здраве. И ако случайно не сте се абонирали за канала ми, абонирайте си, има вкусна торта. Благодаря ви пак и ще се видим с вас, както винаги, в следващия епизод. Чао, чао! Здравейте, царевични пръцици. Някаква устата му обличва. Хей, Кейджи, какво се случва с теб? Спри да се чеплезиш. Благодаря ти, Тоди. Ела тук. Yes. Без тебе нямаше да стане толкова забавничко. Даде ми яки идеи. Това се доблажи идея на Тото, да се озвучаваме един друг. По моите записки беше просто да говорим, ама това е скучно. Така че мерси на Тоди. Аз благодаря на Джейк Кучето.